Ще мога ли да спечеля Шампионската лига? И от началото на сезона не може да спечели нито един матч. Дадох 50 милиона евро на всеки един български отбор. Здравейте! Може би очаквате ново видео с нетърпение и се питате кога точно ще има клип. Този пост е точно за това. Както казах и в стрима, ще кача пост, в който ще напиша подробно кога ще има клипове и така нататък. Истината е, че поради здравословни проблеми и предстояща операция няма да има клипове известно време. Спокойно, не става въпрос за много месеци, а за максимум един месец, в който няма да има клипове. Операцията е наложителна и взех решение по време на възстановителния период да не качвам клипове. След 1-2 седмици, ако съм добре, ще се завърна с стримовете, а след като се възстановя напълно, се завръщам ударно с най-яките кариери на новата FC 26. Съжалявам, ако съм ви разочаровал с решението си, но ще ми трябва повече време да се възстановя и мисля, че това е правилно за мен. Надявам се този пост да достигне доколкото се може повече хора, за да разберат каква е причината, поради която няма клипове. Вие също можете да кажете на тези, които питат, просто да знаят. Благодаря предварително за разбирането и благодаря на всички, които ме подкрепят. Вие сте уникални и се радвам, че ме гледат толкова готини хора. Мерси също и на момчетата от стримовете, които са редовни, и на Денислав Любомиров, който е много активен с гифтове и подарени членства. Ако сте членове и не знаете, можете да благодарите на Денислав Любомиров. Обичам ви! Да, този пост беше сигурно преди около месец, а там пише, че 1-2 седмици след операцията ще завърна с стримовете. Малко се удължи възстановителния процес, приятели, но вече всичко е наред. Чувствам се по-добре и се радвам, че отново мога да ви кажа: здравейте хора, аз съм R4F. Наистина липсваше ми това, наистина радвам се изключително много, че се завръщам. Всяка седмица ще има брутални клипове. Може също така и по 2 клипа да има на седмица. И също така, ти колко си висок? Колко съм висок според тебе? Я кажи. 183 стрелям, че си висок. 1,65. Александър Иванов. 1,65. Ако стана... няма се виждам, брат. Ако бях 1,65, ще да съм... Виж то с къде си изкарва вратаря. Сега ще му вкарам от корнер. Какъв гол! Какъв гол! Аз ви казах, че ще вкарам от корнер, майко мила! Ще изкарваш вратаря ли? Да, също така и стримовете се завръщат, като ще гледам да правя по 3-4 стрима на месец, но разбира се, ако имам време, ще пускам тук тане някое друго стримче. И така, приятели, благодаря ви, че изгледахте това кратко видео. Наистина, това е нещо като новина, че се завръщам. Можете да ударите по един лайк, да се абонирате за канала, да хайпнете видеото, да го споделите с ваши приятели, за да кажете, че R4F се завръща. И за финал ще кажа само две неща. Събота 15:00.